Светът около Диди се разпада на парчета, докато той е зад решетките, тайният му живот излиза на бял свят. Всичко, което някога е правил, се разглежда в различна светлина, особено взаимодействията му с други знаменитости и по-конкретно един изпълнител, който е бил приет в неговия вътрешен кръг и може би е видял или дори бил подложен на някои ужасни неща. Нека поговорим за Джастин Бибър. Наскоро домовете на Диди бяха претърсени от федералните власти и бяха иззети файлове, наркотици, автоматични огнестрелни оръжия и 1000 бутилки бебешко олио. Той беше задържан в хотел в Ню Йорк по обвинения за трафик на хора, рекет и междущатски транспорт с цел проституция. Сега той се намира в така наречения Metropolitan Detention Center в Манхатън, след като опитът му да осигури гаранция от 5-10 милиона долара беше отхвърлен поради опасения, че представлява риск за хората, които преди това е подлагал на така наречените freak-off партита. Според сведенията, изпълнителният директор на Bad Boy Records е дрогирал жертвите си и е използвал както насилие, така и изплашване по време на организираните от него оргии с участници и от двата пола. Като човек, прекарал по-голямата част от живота си под светлините на прожекторите, всичко, което Диди някога е казвал в интервюта, сега се разглежда под лупа. Понякога изглежда, че през цялото време той се е крил на открито. В едно интервю той казва: "Това, което ви трябва, са красиви жени, красиви мъже за дамите." Оттам той става много по-конкретен, сякаш подробно описва рецептата за перфектното парти. We need alcohol. You need some water. No, I don't know if guys have noticed this. Like a lot of ladies drink water at parties. They just, so you have. If you don't have what they need, they're gonna leave. Right. Got to keep them there. Right. You need locks on the doors. Okay, this is sounding kind of dangerous now. It's a little kinky, but rock with me. But just check it out. You need a lot of heat. You mean that physically the place has to be hot? You don't have no air conditioning. No air conditioning. No. Why is that? Heat affects the alcohol, and it also affects everybody gets a little bit more comfortable and loose. Builds up a nice little sweat. That just sounds disgusting. What are you doing? Само преди няколко дни ситуацията за рапъра се влоши. В нов съдебен иск срещу Диди се твърди, че е малтретирал деца на възраст от едва 9 години, обещавайки да лансира кариерата им в развлекателната индустрия. Според съобщенията има над 120 обвинители, включително 25 непълнолетни лица. С оглед на тази информация, много хора разглеждат по-отблизо привидно близките отношения на Диди с младия Джастин Бибър. Все още не е ясно дали Бибър, който, както се вижда от видео, което наскоро придоби популярност в мрежите, прекарва 2 дни с Диди на 15 годишна възраст, е бил една от жертвите. It's definitely a 15-year-old's dream. I have been given custody of him. He signed to Usher. I'm signed to Usher. I had legal guardianship of Usher when he did his first album. I did Usher's first album. I don't have legal guardianship of him, but for the next 48 hours, he's with me. So and we gonna go buck full crazy. I'm going crazy. Crazy. I'm taking this out tonight. What you want to do? What you want to do over the next 48 hours? 48 hours. Let's go. Let's just go get some girls. Let's go get some girls. Man after my heart. That's what I'm talking about. Наскоро се разпространи информация, че Бибър е приел много тежко новината за ареста на Диди. Според източник, той е много притеснен от това и му е трудно да го осъзнае. Друг източник съобщава, че Бибър е толкова разтревожен от новините за Диди, че не желае да обсъжда и коментира тази тема и се е затворил в себе си. Защо Джастин е толкова решен да се дистанцира от ситуацията? Дали е за да спаси собствената си кариера или от притеснение за това, което се случва с близък приятел? Или, както все повече хора се чудят, дали истинската природа на Диди, която излиза на повърхността, не връща много травми за едно младо момче, което е видяло твърде рано.
След появата на Джастин Бибър на международната сцена, той се превръща в една от най-големите тийнейджърски звезди на 21 век. Сякаш за броени месеци той преминава от пеене в YouTube до разпродаване на арени. Скоро той се среща и с най-големите имена в шоу-бизнеса. Всички искат да се запознаят с този 15-годишен поп-феномен. От самото начало на кариерата на Джастин, Диди сякаш е решен да създаде някаква връзка с него. Независимо дали лична, професионална или по-малко и от двете. 2 години по-късно, когато Бибър е на 17, те отново се срещат. Този път атмосферата, както и езикът на тялото на Джастин, са драстично различни. Диди изглежда видимо ядосан на Бибър за това, че го е игнорирал. What's up, man? You good? I'm good. How are you? All right, young brother, everything's good? Selling out arenas and everything? Starting to act different, huh? You ain't been calling me and hanging out the way we used to hang out. Well, I mean, you try to get in contact with me, through all my, partners and whatnot. But you never really got my number, so. Okay. My number? Още тогава това видео е трябвало да предизвика тревога, но с оглед на всичко случило се около Диди, днес го гледаме с други очи. През годините Бибър е сниман на различни партита на Диди, като изглежда все по-зле и по-зле физически. Gerard count alert. It's called he's bad boy now. It's called don't ever play yourself. Хлои Кардашиан също потвърждава, че е била на парти на Диди с Бибър, като специално обръща внимание, че половината присъстващи са били голи. Ето и отказ от видеото. So who was with you this weekend? A bunch of my friends. Diddy, Quincy, Justin Bieber, so far French so good. Montana. Do you even know half the people you're naming? No. She didn't go to bed. I haven't been to bed yet. You haven't? I want to be Clay when I grow up, Court. I got on a plane at 5:30 a.m. Go to this party. I think half the people there were butt naked. You would have loved it. Преди 10 години, когато Бибър е арестуван за шофиране в нетрезво състояние, Диди го защитава. I don't think that he should be judged like he's not a human being or he's not a teenager that has to hit some stumbling blocks. You know what I'm saying? It's just not fair to make him a perfect human being. Особена популярност предизвика клип от парти на Диди, в който Бибър е в компрометираща ситуация с футболната звезда Одел Бекъм Джуниор. Прилагам клипа, ще оставим коментарите и заключенията на вас. Дали Диди е имал компрометиращи материали за него или не, към днешна дата не можем да сме сигурни. Ясно е обаче, че е имал известно влияние върху Бибър. Джастин винаги се е отнасял с огромно уважение към рапъра. Свидетели твърдят, че понякога цялото му поведение се променя само от присъствието на Диди. Преди 3 години двамата са заснети на видео, където Бибър изглежда истински ужасен от Диди, като рапъра сякаш го претърсва за скрит микрофон. Наскоро доби популярност интервю на Диди и Бибър при Джими Кимел. Вижте видеото, в което Диди не твърде деликатно забранява да Бибър да разказва какво се случва на партитата му. He knows better than to be talking about the things that he does with Big Brother Puff on national television. Oh, apparently not. Some things, everything ain't for everybody. Те продължават да си сътрудничат, въпреки че отстрани техните взаимоотношения изглеждат странни. Съвсем наскоро, миналата година, Джастин се появява в песента Gotta Move On от албума на Диди The Love Album Off the Grid. Когато проектът излиза, Джастин дори поздравява Диди в Instagram, казвайки: "Помня как отидох в офиса на брат ми Диди, за да му представя песен, която написах за него, когато бях на около 14 години. За съжаление, песента беше буклук и той отказа." Бързо напред, до преди няколко години, Диди ме попита дали бих направил фристайл за предстоящия му албум за любовта.
"Обичам те, Диди". Към момента изглежда, че Бибър преминава през трудни моменти след новините за ареста на Диди. Според източници, той иска да се съсредоточи върху това да бъде баща и е в щастлив балон, въпреки че от снимките изглежда всичко друго, но не е и щастлив. Когато Бибър се появява публично за първи път след новините за ареста на Диди, той изглежда и разстроен, сякаш има много неща, които тежат на ума му. Появиха се и съмнения, че Бибър се е върнал към наркотиците. Бибър смътно неведнъж е загатвал за трудните моменти в живота му след влизането в музикалната индустрия. По време на интервю с Зейн Лоу, например, той е помолен да коментира негово предишно изказване, в което говори за желанието си да защити друга нашумяла на 14 години звезда Били Айлиш. Той се разплаква и споделя: "Беше трудно за мен да бъда толкова млад в индустрията и да не знам на къде да се обърна и всеки, знаете ли, да ми казва, че ме обича, а да ми обърне гръб в следващата секунда. Да, трудно е, защото искам тя да знае, че може да разчита на мен, но в края на краищата не искам никога да се насилвам да бъда във връзка с нея, трябва да е естествено, нали?" В някои песни, като "Lonely" с Бени Бланко, той намеква за преживяването си с изолацията, която е чувствал. Какво ако имаше всичко, но се чувстваше сякаш няма на кого да се обадиш? Може би тогава щеше да ме познаваш, защото аз имах всичко, но никой не слушаше и това просто е самота. Толкова съм самотен. В друг ред от песента той заявява: "И всички ме виждаха болен и сякаш на никого не му пукаше. Те критикуваха нещата, които правех като идиотско хлапе." Важно е да се отбележи, че Бибър все още не е потвърдила или коментирал каквото и било около спекулациите за връзката му с Диди. Трябва да се съгласим, че изражението на лицето му не означава непременно, че каквато и травма да е преживял, е пряко свързана с Диди. Честно казано, когато говорим за тормоза, на който младия Бибър може да е бил подложен, Диди вероятно е само върхът на айсберга. Свидетели сме на много други случаи, в които Бибър изглежда подложен на неподходящо поведение от страна на възрастни. Но мнозината, които призовават Диди да плати за това, което е направил на Бибър, вярват, че има и още един мъж, който трябва да отговаря за ролята си. Говорим именно за Usher, защото ако не беше той, Бибър никога нямаше да попадне в близост до Диди. Звездата е оригиналният ментор на Джастин и си приписва заслугата за откриването му директно от YouTube. С подкрепата си той на практика му дава достъп не само до своята фен база, но и до огромните си връзки в шоу-бизнеса, които е натрупал след десетилетия в индустрията. От днешната позиция на времето виждаме много прилики в начина, по който се е стартирала кариерата на двете поп-звезди. Usher също е бил в играта, откакто е бил едва тийнейджър и много преди да срещне и вземе под крилото си Бибър, самият той също е бил менториран от Диди. Всъщност, когато е бил само на 13 години, е бил под законното попечителство на Диди, участвайки в организираните от Диди лагери за вкус или Flavor Camps. Дълго време Usher се е подготвил за прожекторите, живеейки с Диди, и години по-късно той разкрива, че е видял много неща. В интервю за Rolling Stone от 2004 година той казва: "През годините Usher продължава да обсъжда ситуацията, като сякаш е била най-естественото нещо на света. Понякога дори изглежда, че се опитва да я оправдае пред всички. Когато му беше зададен въпрос за възрастта му по това време, отговаря: "Moved to New York City. And I lived with Sean Puffy Combs for a year." That's the crazy thing. Now, that was L.A. Reid's idea, right? We're sending you over to something called Puffy Flavor Camp. There you go. To learn Flavor Camp? Yeah, that's what it was called. And you're going to go to Puff Daddy's. He's going in the 90s. Do you understand what that's like? Puffy's place was like just filled with chicks and orgying like nonstop, right? No, not really. I mean, but hey, it was curious. I got a chance to see some things. Yeah, but you were 13. What were you seeing? I went there to see the lifestyle. Right. And I saw it. And it was but I don't know if I could indulge and understand what I was even looking at. It was pretty wild. It was, so nobody. What I did say is that there were very curious things taking place. And I didn't necessarily understand it. Biggie Smalls was there. Biggie Smalls was there. Lil' Kim, Craig Mack.
All these people are hanging around. Yeah, man. Faith Evans, Jodeci, Mary J. Blige. They ain't know nothing about this shit. Oh. I was having a good time, you know what I mean? Does he have you doing any chores? Are you doing dishes at all? I mean, to keep you humble somewhat? Or are you just like, can you stay up till 4 in the morning with them and party? I mean, I could. I actually stayed up longer than them. Въпреки че е преживял това на млада възраст, когато е попитан дали би изпратил детето си в лагера на Пъфи, той отговори: по дяволите не. Yeah, it's pretty crazy. 14 years old. You're a dad now. Would you ever send your kid to Puffy camp? Hell no. С оглед на всичко, което знаем днес, хората се нахвърлиха на Usher и го обвиняват в лицемерие заради готовността му да хвърли Джастин на същите вълци, с които е живял. Щом той не би изпратил собствените си деца при Диди, защо е изпратил нечие чуждо дете? Джастин е бил едва тийнейджър и всичко, което е искал, е да прави музика. Историята ни учи, че някои жертви понякога сами стават хищници. Случаят на Диди се заплита и с всеки изминал ден неговото положение изглежда по-зле и по-зле. Джагуар Райт, която се опитва да разобличи Диди от години, и светът едва сега най-накрая и вярва, смята, че всичко, което се е случило на Бийбър, докато е бил около Диди, е директно на отговорността на Usher. That Diddy trying to get at Bieber the way he was trying to get at Bieber was looking a little predatory. And then Usher came in and discovered it and managed him and got custody of him and promised to look after him. And then he sent him to the diddler. Независимо от това какво се е случило, изглежда, че Диди е на път да усети справедливостта. Но, за съжаление, когато става дума за тормоза, на който младият Бийбър е бил подложен през годините, той може да е само върхът на айсберга. Има редица видеозаснети случаи, в които Бийбър изглежда подложен на неподходящо поведение от страна на възрастни. Например, има случаи, когато пред камера той бива буквално награбен и нацелуван от 40-годишна жена, като признава, че се чувства малтретиран. Особено популярност придоби ситуация с Джеймс Кордън, който му каза, че мирише добре и го пита на колко години е. Lean into me again. You smell amazing. How old are you? Thank you. How old are you? I'm 16. I'll be 17 in like 2 weeks. I don't ever remember smelling that good at 16. Like that was bad. Wow, look at your eyes. В друга ситуация пък Бийбър критикува водещ, който се опитва да му даде сексуални напътствия, когато той е само на 15 години. И още обезпокоителни видеа продължават да се появяват в публичното пространство. Would you rather have to be naked on stage during one full song, or drink a cup of blended worms? Justin Bieber. I have like little girl fans. I can't go. Okay, imagine that. Можем само да се надяваме, че жертвите, включително Бийбър, ако е бил такава, ще намерят мир след всичко това. Интересното е, че в същия ден, когато Диди беше задържан под стража, бащата на съпругата на Бийбър, Стивън Болдуин, публикува в TikTok доста криптично видео. Чували сте израза затишието преди бурята? Винаги има затишие преди бурята. Но после има и друго затишие след бурята. You have heard the expression the calm before the storm. There is always a calm before the storm, but then so is there another calm after the storm. През последните седмици особена популярност придоби песента на Бийбър I Lost Myself at Diddy's Party, за която се твърди, че AI генерирана. Хейли Бийбър пък публикува криптично съобщение на Instagram профила си, което като че ли изразява отношението и към всичките нападки към Бийбър. Благодарим ви за вниманието, ще се радваме ако харесате това видео и се присъедините към канала ни. Довиждане!